Пусна години пече към Синопчи Сенпай и днес ще играем Clash Royale. Сега ще намаля звука. Извинявайте. Така. Сега да си отворим честовете. Така. Четвърта арена. Рокет. Окей. Baby Dragon Poison. Не ми трябва всъщност. Да донейтне малко. Кое да пусна за донейт? Това ще го апдейтнах. Миньорите ми. Или не? Да, също с миньорите. Така. Така, пичове, нека започваме да играем битките. Така. Той пускаха грайдер. Ех, как ме обърка. Сега ще пуснем така. Не, колко гаден. Добре, че бият по Валкирията. Ау, принц. О, добре. Не е добре. Ей, то ще ме вземе. О, не. Няма ще откажем, пиче. Така. Не, какво направи, бе? То ми трябваше за хограйдера. Мале. Много обърквам. Ето, той сега пуска хограйдера. Аз какво да го спра? Еми. Той ще пусне меню хората. Аз ще го изчакам да си пусне меню хората. И да, няма с какво да се защита сега. Колко го мразя този балон. Айде сега ми пусни нещо. Пусни ми Baby Dragon, пусни ми меню хората. Айде, пусни. Ара, какво стане? Фак. Давай. Браво, муската ръба. Тук нямаше просто какво същата, така че. Ключ. Ей, не стана каквото исках. Какво стана, бе? Какво стана тука? Помага? Няма също кажа. Сега. Пичага, ще ме оставаш ли? Не, окей. Игра ли си? Окей. Ако си играй. Играем се на чето. Така използва скелета на армията. Четвърти лева Валкирия, мразата Валкирия. Какво пусна? Малки скелечета. Така. Така. Много леко. Така, само го очакваме сега с неговото комбо.
Принц и балон. Ара, кой страшно паш, дай летай, кажи. Аре де, няма ли да напаш? Айде, после. Така. И... Аз загубих. Така, пичува. 31 купи, yes. Извинете. Така. Така. Нека. Ама ще го изчакаме да той да пусне нещо и тогава ни. Уизард. Мраза го този Уизард. А, така. То си има и запи Уизард. Двете най-хубави карти от 5 арена. Еми са. Един мускетар. Мускетер. Дай ми наби демича, не е проблем. Едно гоблин баралче от тук. И фак няма с какво същата. Еми са. Козко. Как му обимазано. Така. Сега ще пусне Giant Skeleton, бабат. Аз да не съм тук. Окей. Играйте се. Айде. Айде, бе. Браво, бе, скелечета. Не, то беби драгон. А така, няма да ми вземеш колите. Гати гадняр. То сега ще ми пусне с карми. А той има 3 скелечета. И за Life is a Game. И сега гледам Legendary. Какъв Legendary чест. Аз съм на... Аз нямам чест. Аз нямам място за чест. А колко беше 7? 6-7. И 700. Бай! Пичове, до тук ще спирам този клип. Ако ви харесва клипа, оставете под лайк и коментар и се абонирайте мен. Чао!